Здрасти. И реших да си изкарам сертификат за маникюрист. Добре дошли в гето салона на Зарко Рай. Нямам места, постоянно трябва да записвам нови клиенти. Тя иска си плати жената, нали си? Една клиентка да дойде и да те поведе само ноги. Това е твоето мнение. Само това е същото. Днес реших да създам нов бизнес. Знам, абсолютно всички сте доволни от готварските видеа, всички са доволни от... Какво са доволни? Манджите, това друго. Плаването. Всички са доволни от моите лодкарски умения, от срещарските ми умения. И днес реших да си изкарам сертификат за маникюрист. Добре дошли в нищо този страхотен тапет, който е толкова важен. Добре дошли в гето салона на Зарко Рая. Днес ще ни гостува една клиентка. Едва, как толкова много хора иска да дойдат тук. Има толкова много хора. Те, наистина, пълно е. На вратата са редят хората. Нямам места, постоянно трябва да записвам нови клиенти. И като цяло сме на high demand. Аз все пак съм най-добрите. Още не съм изкарал сертификата, но ще го изкараме. Днес реших да поканя на... Не да поканя, понеже тя иска да си плати жената, нали си пак. Една клиентка да дойде и да те поведе съм ноги си. Заповядай. Това е твоето мнение. Само внимавай тук, защото... Да, тук. Да. Какво става внимаваш? Здрасти. Така. Представи се, коя си ти, какво правиш тук. Между другото, може да поговорим как ни отне толкова много време да те впиша в графика, човек. Смисъл... Едва. Да. 300 зала. Нашия салон е буквално в центъра на пустинята, на Сахара. И нон-стоп идват хора. И просто ме писало, извинете ме. Аз идох с Камила до тук. Да, и какво ти кажа, човек? Мисъл, извинявам се, но едновременно не се извинявам. Нека видим. О, Боже Господи! О, Боже Господи! Илана, какво си правила с тези ръце, бе? Копа! Тя, понеже виждаме тези страхотни ноктенца. Да, между другото имаме две камери. Отвратителни! Извинявам се, но това мога се. Като говоря аз, трябва да спазва тишина. Така, отвратителни! Свиняй! Може ли да поговорим? Отвратителни ногти! Илана! Бурката. Ужасно. Ужасно са, наистина. Но, аз съм тук. Аз съм тук, спокойно. Всичко, абсолютно, всичко ще го правим. Спокойно. Какво се донесло от това? Самообслужване. Да, между другото, да забравя да ви кажа всичките клиенти, които искате, нали, да дойдете, нали, на... в нашия салон. Всичко е на самообслужване. Защо? Така? Кво е това? Premax Steel Evolution. Какъв е това метал? Това шкурка ли е? Да. Не, наистина е шкурка. Това за пиене. Има някакъв... Сериозно ли да? А, пише върху честител. С главни букви. Така, имаме... Това е тук. Така. Нейл ем... Нейл енамел... Енамел? Вернис е онглес. Голден роуз. Това не ми причам на голден или роуз. Окей. Това до тук е моето пространство. Твоето пространство... Мене, да се знае. Имаме... Не, това са сенки за очи. Аз знам какво е. Имаме сенки за очи.
Имаме фивичка. Имаме още... Да. Имаме. Бюти гърлцата. Са куикват. Цекват ръба. Да, имаме една идея. Ще сложа в една чаша. Ти го гледах. Виж, тази съм се подготвил. Да, воден. Да. Воден маникюр, знам. Това ще го направим. Да. Ма трябва ми махнеш първо Гима. Как се намахнеш? Знам как се махнеш. Добре. Почваме да го чопим. Да? Не. Ще те по-грапала. Вижте, аз тук виждам, че това не са ти ногтите. Този не е моя. Да. Този не е моя. Личи си. Този да. Да. Не знам кой ти ги е правил тия ногти. Очевидно някой не знае как се правят ногти. Аз ще му покажа. Добре. Аре, давай! На самообслужване сме, кажи. Виж как. Накюра ще се не струва. Може да запиша следващия час. Между другото, може да напишеш някой ревю в Yelp. Ще съм благодарен. Нямаш направо, човек. Идея си нямаш колко много ревюта получава. Много позитивно, наистина. Не, не. Няма стане. Да, не. Забавляй хората. Това нещо. Чакай да го покажа. Не знам дали се показва. Човек, ти ми съсипа нокътя. Ако не ти харесва, това не го пише в Йо превито, моля. Заповядай. Памук! Ред, къде да взема памук? Нямаш ли памук? Какъв памук? Може и с тия тампончетата. И ножичка да гази. Още не е. Ако имаш памук е най-добре. Ти, какво правим сега? Така, трябва да ги накисна в очистител. Това са... Тя е на микса. И сега, за да стои така, го обвиваш в фолио. Кулгрин трябва да е така. Не, не мога да е така. Кулгрин трябва да е така. 10-15 минути. Бизнесът върви? Не, в момента съм на опостяване. Не, това е много малко. Ти си малко. В момента съм на опостяване на ногти. Аз съм тук и спася. Как е гаджет има? А? Това е хубаво. Ма чакай, ти гаджи имаш? Имам. Така ли бе? От кога? Месец. Месец. Как запознахте? В Tinder? Не! Честно бе! Аз не ги търся там къстера. А, ти ги търси? Аз нямам Tinder. Между другото, че е яко, ако направи Tinder. Сериозно? Ще правиш Tinder, видео? Защо да не? Това е нов вид, отварят се към мукри и така. Да да също имам лукочистител. Да се причисти, да. О, ф***. Не гледай тук. Йес! Това аз го направих. Добре, махни това и го раздели по-мучно. Да сложиш ли това? Кой това, кой ти искаш? Ма не, ние трябва да направим най-вълното. Да, това е чаша. Чиксо. Тихо. За какво не е тихо? Тия кожички, нали трябва да ги предпазим от лак? Защо? Той ще е по-хубаво ги мята. Между другото имаш много на тениска. Знам. Браво! Виж, отсрава всичко. Айде, айде. Махаш ги и почваш с пиличката. Трябва да падне лак. Не, може ли? А, виж, то са били! Виж! Така ли? С другата. По-добре. Така да ги оформим. Да. Пикаш чашто, я знам. Боли те? Ами дай, дай. Не, аз мисля, че е тук нокът. Не, аз така не само на тия двата. О, ма те омекват ноктите от спирта. Ми да! А, знай! Как да му махна? Как да му махна? Това къде така? Как да му махна? А да прави се! За какво? Ще останеш без пръст, по оставаш на мен. Няма, давай. Да въздъхна? Да. Така? Да. Не. Боли ли те ногти като? Не, ме стая за тебе, да не ти вчупя нещо. Ага, то е живо.
Аз ще удържа, бе. Айде. Ти нормална ли си? Да. Ние? Да. Блюта? Не. Ай, това е си изпусипване на ноги. Представи си, че на тя лук. Аз ги бъркам лук и чесън. Да, бе. Да, бе. Лук и чесън. Да. Лука как изглежда? Бяло е. Отзи да знам. Бъркам ги. Това нещо ти трябва да си го изчистим на лук. Това ли е чистин? Искаш ли да поведеш до 10 и ще съм свършил. Ей. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Ето най-сетни клиентката реши да си свърши работата. Да. Отказахме се от дясната ръка, защото прекалено много ще отнеме. Сега, имаме една специална техника. Тая техника се нарича... Как? Цапане. Изчакай, имаш ли такова плечка за зъби? Имам. Разбавай. Сега да я взимам? Да. Не, по-шезен. Аз знам какво правя. Ще сложим от този цвят, защото синьо и червено. Това е по-хубава комбинация. Пламено. Това е червено. Още два цвята. Да, не, аз така мисля. Едно вярно нещо да кажеш. Повече зим. Глухи е стъпан да му виж. Пак няма да те чуе. И сега започваме да рисуваме. Рисуваме, точно така. Вижте истинския професионализъм. Не, чакай! Сега е перфектно да... Да сложиш ногтите? Да. Така, трябва да сме бързи. Боро, покажи ногтите, какъв е добър план. Значи ногтите, добре, че бях аз. Да. О, красота! Йес! Вижте, то цветове ли не са, какво ли не е. Добре. Чакай да го оперем. Йес! Йес! Следващия нокът смятам да е само два цвята. Окей, това е твърде бейсик. Да, много. Гледай се, какво ще направя. Това... О, йес! Йес! Йес, добре. Ма, той трябва да изсъхне малко. Да. Добре, и ще сложим това голда. Това да прецеля. Така. Скривирай. Махме само това, защото не мога такова. Винаги ми е дължа в пространството. Всеки път е тъй. Айди мърдай! Йес. Не. Йес. Не. Това се получи най-добре от всички. Черно. Добре. Аз решавам. Салон е мой. Клиента си е клиент. Точно така. Салона си е салон. Майм се получи много. О, не. А! Ще се научиш. Кой? О, йес! Какъв цвят е? Червен. Бордо. Много хубав цвят. Трябва да се тръгнеш с усмивка от салона. Трябва да оставиш добър ревю и да хейсиш видеото и да се абонираш. Скамбан. Оооо, йес! Йес. Йес. Добре. Одобрявам. Като цяло мнението на клиента никога не е важно. А? Б. Не. А? А? Не ви ли харесва? Чукай. Така, и сега остана само последния червен. Да. Ще му слушаш нещо. Което е малко. Малко лак има. Прахо нещо. Айде, ще дам един избор на тебе, айде. Йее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 ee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 
Нали имаме един избор? Не този избор. Една точка още. Една точка още, една точка още, една точка още, една точка още. А? Калинка, да. Нищо не са такива калинки, но да. Трябва да ми отрежеш ногтите. Моля? Защо? Всички са хубави. Между другото, този ми харесва много. Наистина ми харесва. Не знам.
О, ес! Ма знаеш какво ще направим? Само е тази страна. Само тази страна. И другата страна, сега ще се изненадаш. Човек ми сами си взял такова нещо. О! Кажи ми, че не е. Не, кажи ми, че не е яко. Кажи ми, че не е яко. Ай, кажи ми в лицето. Не мога. Не, това верно е яко. Той се получи много готино, защото е доволен клиента. Този мисля, че се получи много готино. Това леко съм излагал между другото от много. Да. Не е оцветяло. Този се получи много добре. Не е оцветяло книжката ми много. За оцветяло. Излизаш от конторите. И този направи шокирах. Напълно не знае къде е. Вижте. Тук дясната страна е с един бургант, а от другата е с друг. И на всичкото отгоре формата е различна от всички останали. Да. Бам! И... какво мислиш? 5 от 10. Заради пелмък. Не мога да ти припомня повече това, наистина. Моля да напиши го в Yelp. А самия салон? Какво мислиш за самия салон? Уютно и мръсно. Ами, това е видеото. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре. И този най-хубавия. Този? Кой ти хареса най-много? Този. Не е ли с личището? Малко е криво. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Абонирайте се, ще съм ви изключително благодарен. Но отидете и последвайте Йоанка. И да, благодаря, че гледахте видеото. Пис, напрямо си. А, те са много грозни. Окей, това е видеото. Добре дошли на гето новините на Зарко. Да. Нали ти си той, ти трябва да ги вземеш. Не. Да. Не, ти трябва да ги носиш. Клиента си носи. Е, много ясно. Тук сме на съобслужване. Съобслужване, мой бъде. На съобслужване. Еми да. Копа. Копа? Какво копа? Какво копа? Градината. На село? Да. Какво копа? Краставици, Бахор, Деня. Имаме... Не, това са сенки за очи. Аз знам какво е, окей? Ама може да са раздробени. Брат. Защо? Опа. Хубаво. Това защо не е затворено? Бе, да. Майко, да, салона замина! Ето... перфектно. Не мога да ти припомня повече това, наистина. Моля да напиши го в Yelp. Да. Моля, 5-10. Кой това е Yelp? Това е за ревю за всички ресторанти, примерно. За каквото и да е, каквото и да е заведение. Правиш им реклама. Yelp, hit me up. Как ли ти харесва това? Бе, човек, това съм мега ефтин от. Въх, какъв ми благодарен. Аз тук едва да вписах, разбираш ли? Знаеш колко хубаво е чакат на вратата? Знаеш ли? Може сме в Сахара, ама много хубаво идват. Но е тъпо. Палмова да бъдем. Видиш, няма ли в само? Окей, излез. Не, бе, хубави са. Просто... малко наистина си забравя, като си бил малък, да отцветяваш книжки. Ей! Абонирайте се!